ще покажем 10 неща или 9, които може би не знаехте. В момента имам тикве на главата си и ендермените не ме атакуват. Добре, това е... Минавам през тях, нищо не ми правят. Това е първото нещо, което може би не знаете. И сега ще ви покажем номер 2. Вижте сега, ще се качим на двете и ще видите, че когато има лед под него, вижте, че първо да ви покажа. Под мен има лед и е много бавно, а пък под него няма и той е по-бързо. Ще ви кажем номер 3. Вижте, как слагам лияни, те ми се слагат. И само се хабят. Вижте. Само направо слагаме. И сега номер 4. Това е за глоустона. Не се прекъсва веригата. Ето. Веригата, когато сложим крилата, тя не се прекъсва. И това е, сега ще покажем номер 5. Е, това тук с лодката. Лодката, да. Когато дарим силно, опа, се качи. Shift. Да, забравя. Ето, давай. Ето със сила на Макс и тя се преобръща и се чупи. Номер 6. Това е... Вижте, бе? Нека ще. Да. Давай, идвай нагоре. С лък трябва да целиш точно бутона и лампата свети. Това не е нещо като това, просто за игра. И номер 7. Когато има табела напред, да, не се движи, а тук няма табели и се движи. Даже някакъв път може и изчезва, не знам, не, изчезва. Тук номер 8 слава. Да, номер 8 с лед. Лавата не се вижда като има лед под нея. Да. Да, сега ще ви покажем с прасета. Да. Вижте сега, това няма прасе. Аз уже не сега ще видите. Давай, стреляй селен. То пак ще се. Да. Вижте сега. Хвърлих, стана невидим, както и аз познато ми. А сега... Тук с работната маса с двата щупени меча. Мисля, че това... Това тук, като сложите два щупени меча, те се превръщат в един нов. Който е. Това са 10-те неща, които искахме да ви покажем. Или може би сте ги знаели. И това е. Довиждане.